Пипи. Пипи. Ехо. Тука съм. Тук. Да, мене гледай, не нея. Мен. Така. Пиленце. Всяка вечер искаш да гледаме филм. Нали си рожденник? Тази вечер ще гледаме филм. Само, че съм поканила и гости. Гледай. На, яш. Аз не го ям това. Гледай си филм. Извинете, аз имам билет и вие сте на моето място. Кой си ти, бе? Как кой съм? Вижте кой съм. Вижте, това е моето място. Има го и на билета. А Додане? Додане! Ина, Наде, Додане! Виж кой филм ще гледаме. Поне видя ли кой филм ще гледаме? Не, глупости. Изобщо не се казва честит рожден ден, Дидо. Филмът се казва Дидо, жив и здрав да си. Всичко най-хубаво ти пожелаваме. Така се стекоха обстоятелствата, че се налага само да представлявам нашето семейство, но всички ти желаем много здраве, много щастие, много хубави лета, много хубави зими на ските, много време прекарано заедно на градина, си го пожелаваме не само на тебе, си го пожелаваме и за нас. За историите има много истории. Самия факт, че тази година даже повече съм седал на бар, отколкото където и да било другаде, е показателно. Че не ме трябваш чак толкова много. И сега като рожден ден трябва да има торта, затова съм се подготвил с една тортичка. Ето тук. Тортичката идва. Нещо се е разместило. Така. Тортичка за горка. И режеме едно парченце. Твое здраве, жив и здрав! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dido. Happy birthday to you. Да си жив, да си здрав, да си много щастлив. Всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне, по пътя си да срещаш само любов и много лесно да ти се случва всичко. Обичаме ви! Чао! Честит рожден ден, Дидо! Да си жив и здрав и ще те чекам имена Загорка! Загорка. малко потече.
Имахме и Загорка, ама Яна я изпи. Сега трябва да кажем някоя интересна история, ама никой не знае така, защото си най-скучният човек на морето. Освен, че да си излезеш от караванта, когато излезеш от караванта и отидеш до морето и се върнеш, винаги ми закачаш кучето и се правиш на тюлен и то мисля, че се е травматизирало и в момента, ако стане така, тя реагира по странен начин. И си чупиш масата. Затова няма ти разказваме истории, а ще пожелаваме най-хубави неща. Не да какво ще пожелаеш. Следващата година да полеем теб вместо тата. Рождения ден И тази година може ме да го поля. събудим. Дидо, аз ти пожелавам да година да стоите на морето, докато ти озрее тиквата. Но не тази на главата, а тази даката е препикава. Други пожелания? Плътно. Ицето да си има куче. О, да, това го пожелавам на Ицо. И много да слушаш Надето, Майя и Ицо. И кучето. И това е. На здраве от Загорка. Аз ще да те слушам. Честит 25-ти рожден ден, Дидо. Пожелаваме ти Ицето да си мисли, че го слушаш. Майя да си мисли, че я слушаш. Надето да си мисли, че я слушаш. А ти да си правиш каквото си искаш. О, Буби, здравей! О, здрасти, бабенце. Та в кухня. Дидо ли е прав? Ти пък. Дидо прави много по-хубави кухни, моля ви се. Тогава защо не ни направи той нашата кухня? Че кога да направи? Той само на море ходи цяло лято там, сърфове, кара мърфове. То няма време, кога да те виж го. Знаеш ли защо? Защото той се готви за рождения си ден. И? Защото- Ние кога ще го разбереме този рожден ден? Аз знам. Той ми е приятел. И той сега има рожден ден. И ние сега трябва да му честитим рождения ден. Нищо, че не ни е направил кухня. Добре, айде започваме. Честит рожден ден, Дидо! Обичаме те! Много! Айде, be happy, don't worry. Честит рожден ден! Може би повече би ни се иска да ти пожелаем честит рожден ден на морето, но климатичните промени все още не са засегнали до такава степен нашата географска средина и все още има 4 сезона. Затова тук от стадиона, гледайки България, Турция, ръгби, ти желаем приятелю! да си много жив и здрав, да си много щастлив, да продължаваш да твориш красота, винаги да правиш уютен морски дом на градина и още много години да можем да събираме общи спомени заедно. И здрава дърворазба. И чакаме да дойдеш в София, за да се видим, да ни направиш проекта и изпълнението. Поздравяваме те и се надяваме да се видим съвсем скоро и всяко следващо лято на градина. Целувки много от нас и весел празник! А моя любим спомен с теб от това лято е...